Здрасти, Нова! Добре дошли в моя дом! Намираме се в нашия коридор, който е доста дълъг, затова с тези огледала сме постигнали един ефект, който е малко по-широко. Челно е иконата на Свети Мина, закрилник на семейството. Друго са тези за мен страшно любими осветителни тела, които аз видях в един хотел тиролски в Северна Италия и направих всичко възможно да намеря такива, точно такива да сложим тук. Това стъкло, което всъщност е стилизиран кон, тъй като семейен бизнес, хоби и любов са конете и един художник направи това стъкло специално за нас, ръчно рисувано. Влизаме в хола, който има два акцента, камината и телевизора. Телевизора, разбира се, мястото на моя съпруг, който обича вечерно време да полягва на този диван и да си почива след уморителния ден. А също така и камината, която всяка вечер палим, тъй като много ни харесва вида на запален огън. Това е трапезарната маса, които са комплект с трапезарния шкаф. Тук тя се разтяга много и събираме по всякакви празници нашите роднини, приятели. И така, всъщност последната година тук се случват всички семейни празници на ето тази маса. И стигаме до кухнята, която аз казвам, че е сърцето на нашия дом, тъй като е място, което аз лично много обичам. Направила съм с много любов. Има страшно много символика, страшно много акценти. Прекарваме много време тук. Често се събираме с приятели и върху този плод оставаме да вечеряме, тъй като всъщност е страшно удобно и често не стигаме до трапезарната маса. Този полюлей, който беше ръждясал, побелял, в едно мазе изхвърлен завинаги и ние го реставрирахме и всъщност мисля, че е така много важна точка в кухнята. От всички детайли в кухнята преминаваме през сервизното помещение, което всяка домакиня би била щастлива, може би, ако има. За мен това е място, което прекарва много време. Тук са перални и разни други неща. Това е тоалетната за гости. Тук е антрето, което е още един кът с всичките снимки, които имаме и ще имаме, защото планът е всъщност всичките стени в това антре да бъдат разположени така, на различен размер рамки. Отново Северна Италия, Тирол, поне според моите виждания. Всички мебели отново са по мои проекти. Съм благодарна за това, че както пожелах, така и ги изпълниха. И всъщност те са уникални наистина, специално за нашата спалня. Това е малка гардеробна, но пък страшно функционална и по този начин сме избегнали огромни масивни гардероби, които биха могли да се намират в стаята. Стига толкова за спалнята, тя все пак е лично пространство и отиваме в детската стая на моят син, който е на 3 години и половина.
стаята е абсолютен контрапункт на цялата романтика и тиролски стил в апартамента, тъй като е съвсем модерна, шарена детска стая, като съм се постарала да не прекалявам с шарените акценти. Нещо, което е лично в стаята, това е този фриз, който аз нарисувах посредством шаблони, четки и бои върху стената. Банята естествено има няколко различни къта. Успяла съм да съчетая, надявам се, добре всичко, от което имаме нужда. Това е ваната, душкабината и двойната мивка с голямо красиво огледало, което рамката на това огледало е направена с декупаж. Също така нещо, което ни отне много усилия за тази баня, са тези плочки, фризовете и декоративните плочки, които всъщност са всяка една е отделна от другата и тук има около 3000 плочки, лепени по-отделно. Това беше моят дом. Благодаря ви, станция Нова. Чао!